Добре, преди паузата ти каза нещо интересно, че приключваш с романтиката. Какво се случи? Ами, не искам да отекчавам слушателите. Само, че спирам да ходя с принцеси и пак започвам да ги спасявам. И не го казваш само за да станеш по-привлекателен за жените. Не, разбира се, не играя игрички. Чакай, какъв е този шум? Мисля, че някой чука на вратата. Ще провериш ли кой е? Да, Джейк. И всичко е нормално, а? Да, но да престанем да говорим за любов и да се върнем на приключенията. Фин, Джейк, трябва ми помощ. Спешно е. Това вече е друго. Не плачи, принцесо. На твоите услуги сме. Фин, трябва да се ожениш за мен. Съжалявам, Желина, но се отказах от срещите. Ти не разбираш. Ако не се омъжа, ще загубя кралството си. Аз ще го направя! Какво ти казах, цар Студ? Моля ви, хора, нека да обясня. Наскоро много по-хубавата ми сестра Бларгата се омъжи за мошеника Гилермо. В резултат, старейшината реши, че ако не се омъжа до утре, властта над желираното кралство ще премине в ръцете на сестра ми, което нямаше да бъде проблем. Само, че наскоро установих, че те двамата са зли. Уф. Фин, това ще стане, ако не се ожениш за мен. Не. Моля те, Фин, знам, че в миналото те харесвах, но нямам никакво намерение да ти досаждам. Бракът ни ще бъде фиктивен. Чакай, и аз идвам. Ще ям пуканки и ще си правя разни шеги. Колко има? Тази пуканка няма да ми стигне за цял ден. Добре, може и да стане. Пристигнахме. Вече сме в моя малък оазис в пустоща. О, това е невероятно! Привет, мои верни желираници! Бих искала да ви представя новия си съпруг, Фин човека! Какво ти казах? Ще е лесна работа. Внимание, мои верни желираници! Това е Бларгата, а това е тайнственият Гилермо. Той идва от странно, далечно и много мрачно желирано. Съпругът ми би желал да каже нещо. И щеше, ако гърлото му не беше болно. Затова аз ще го кажа вместо него. Предизвикваме ви на турнира на Глар. Възразявам! Остарели традиции като турнира на Гларп нямат място в нашето модерно прогресиращо общество. Ред! Ще въдворя ред. Аз, Стари Пльок, ще разреша спора като най-свестния сред вас. Проблемът ще се реши на бойното поле. Велико! Бойното поле на любовта. О, Двойката, която е по-влюбена, ще управлява нашето кралство завинаги. Добре дошли, приятели, на турнира на Глар, на който водещ съм аз, Стари Пльок. Първият кръг ще е надпяване. Ще влезете в тези сладки лодки и ще пеете един на друг по езерото. Песента, която е по-прочувствена, според мен, Стари Пльок, ще спечели. Ще ми се да чуя вашите емоции. Хората искат да бъдат развълнувани, да видим старание. Добре, Фин, ще се справиш. не съм сигурен. Съсипан съм от предната си връзка. Ами, просто потъни в собствените си мисли за малко и после си излей всичко. Не. Що потрябвам си обяда или правосъдие раздавам за теб, си мисля аз. Целувката ти ме гори, сайма в банята ми се мори, канала ми се запушва. За теб да си мисля аз, образът ти виждам аз, денонощно съм захлас. Защо не мога да те забравя? Фин, браво на теб, хората са впечатлени. Гилермо, ти си. Добре, Гилермо, ще питам. Гилермо, още го боли гърлото. Може ли аз да пея от негово име? Стари Пльок смята, че няма проблем. Ръката ти докосвам, своята ръка, твоята буза галя, моята буза. Може би по-късно ще окачим знака, не безпокой. Свърших! Като старейшина съм чувал много песни и мога да кажа само едно. Фин, ти печелиш.